От антични времена до нас са достигнали много предания. Сред тях е и преданието, че котките спасили остров Кипър. Манастирът Свети Николай в Лимасол е по-известен като манастира на котките. С какво тези мъркащи животинки заслужили такива почести? Работата е в това, че според преданието именно котките спасили острова. През 4 век след Христа природата на Кипър започнала да загива заради страшна суша. Горите се превръщали в пустиня. Освен всичко това, на острова се размножили отровни змии. Лишени от вода, те се нахвърляли и на животни, и на хора. Оплашени хиляди жители започнали да напускат острова. През 327 година в Кипър пристигнал кораб, на който пътувала света царица Елена. По нейно указание за борба с змиите докарали тук около 1000 котки. Според една от версиите от Константинопол, според друга от Египет. И в течение на няколко години котките изтребили всички отровни змии. Островът бил спасен от гибел. Недалеч от мястото, където света царица Елена слязла на брега, бил основан манастирът Свети Николай, който приютил многото котки, докарани на острова. Монасите се грижили за животните, а те пък от своя страна пазили острова от отровните гадини. Според едно предание, манастирските котки били толкова добре дресирани, че когато църковната камбана звъняла първи път, те като по команда тръгвали на лов и се връщали чак когато чуели второто биене на камбаната. През 6 век манастирът опустял. Вече нямало кой да се грижи за котките и повечето загинали. И чак през 1983 година в манастира отново се заселили монахини. Манастирът станал женски. Когато те дошли в манастира, в него нямало нито една котка, затова пък по пътя монахините видели много змии. И тъй всичко трябвало да започне от начало. Появила се една двойка котки, а после и друга. Днес в манастира живеят около 100 котки, а отровни змии в последните години не са забелязани наоколо. Мустакатите създания свободно се разхождат между древните манастирски стени. Крият се от жегите в градините на манастира и ловуват. А полуостров Акротири, където се намира манастира, хората обикновено наричат котешки. Между другото, ако решите да навестите котките, вземете със себе си нещо вкусничко. Те ще ви бъдат много благодарни.